Здравейте от Зона Чакана! Днес ще разгледаме една тема, която е свързана с стреса и как може да му повлияем тук и сега в момента. Първото нещо, което реагира, когато сме в състояние на стрес, това е нашето сърце. Или ускорява се пулса и оттам насетне кръвта се преразпределя към големите мускули, което ни подготвя да сме на щрек. Какво може да направим? Можем да направим така, че сърцето да намали пулса си и оттам да даде сигнал на нервната система, че ние не сме в това състояние повече. Как изглежда? Ами много просто. Когато дишаме, дълбоко дишаме и кратко издишаме, това стимулира нервната система и ни кара ние да сме още по-тонизирани. Когато обаче вдишаме 2 пъти дълбоко и издишаме бавно и спокойно, това намалява честотата на пулса и оттам ни дава релаксация на нервната система по естествен физиологичен начин. Дълбокото дишане същевременно кара и алвеолите те са в спазъм, да се отпуснат и оттам въглеродният диоксид да се освободи в по-голяма степен от тялото, което също предизвиква натрупване на стрес в нас. Или вдишваме веднъж, през носа, вдишваме втори път, бавно, спокойно издишане. И пак вдишваме, вдишваме, издишаме. Вдишваме, вдишваме, издишаме. Вдишваме, вдишваме, издишаме. Или това, което се стремим, пропорцията на вдишване да е много по-малка от времето, в което ние издишаме. Тази техника е изключително проста, не изисква кой знае каква подготовка и когато се чувстваме неблагоприятна среда или физически, емоционално се чувстваме комфортно, може да го пробваме и да усетим резултата и да се убедим сами в това как функционира и колко интересно е нашето тяло. Благодаря ви за още съвети и препоръки. Може да ни последвате в Зона Чакана, Instagram, в YouTube канала на Зона Чакана и Facebook страницата ни. Благодаря ви и до скоро!